Здравейте, казвам се Христо Мухтанов и искам да ви поздравя с Деня на четенето. Благодарение на четенето вие ще получите не само своето образование, но и чрез художествената литература ще достигнете до много нови светове и ще съпреживеете емоции и събития. Сега, по повод празника, бих искал да ви прочета следното стихотворение на Валери Петров «Добрите писма». Толкова радост извика писмото с добри новини. Гледам клеймото на плика и пътя му смятам в дни. Мисля си, значи когато бях вчера така натъжен, листчето с радост богато е вече летяло към мен. Значи така ни се струва понякога черен светът. Хора, не дейте тъгува, добрите писма са на път. Новите дрехи на краля. Преди много години живееше един крал, който толкова се захласваше по новите дрехи, че за тях прахосваше цялата си хазна. Не го бе грижа ни за войска, ни за театър, не обичаше разходките в гората, а мислеше единствено за все нови и нови тоалети. За всеки час от деня разполагаше със специална премяна. И както за един крал се казва, той е на съвет. Така за нашия крал постоянно казваха, той е в гардеробната. В неговата столица цареше вечно оживление. Всеки Божи ден тук пристигаха безброй люде по свои дела, но веднъж пристигнаха и двама измамника. Те се представиха за такачи и твърдяха, че тачели най-красивите платове. Хан Кристиан Андерсен. Старогръцки митове и легенди. Николай Клим. Раждането на Зевс. Кронос не бил сигурен, че властта му ще остане завинаги в негови ръце. Той се страхува, че срещу него ще възстанат децата му и ще го обрекат на същата участ, на която той обрекал своя баща Орам. И Кронос заповядал на жена си Рея да му донася новородените му деца, като безжалостно ги поглъщал. Рея била ужасена, като виждала съдбата на своите деца. Кронос бил погълнал вече 5. Хестия, Деметра, Хера, Аид, Хадес и Посейдон. Рея не искала да загуби в последното си дете. По съвета на родителите си Оран небето и Гея земята, тя се оттеглила на остров Крит и там в дълбока пещера родила син Зевс. Тази пещера Рея го скрила от жестокия си баща, а на Кронос стала да погълне вместо сина си един дълъг камък, завит в пелени. Кронос не разбрал, че е измамен. Море. Петя Добарова. Морето се обвива с прелесни дантели. Ах, какви са нежни и сребристо бели! А пък водорасли, колко са красиви! Леко потрепват, балерини живи. Колко са щастливи! Весело се плъзгат рибките червени, розови и златни. Как безгрижно, волно, пъргаво се гмуркат във водите сини, хладни, благодатни. Там щастливо, плавно, мълчаливо плуват чудни хубавици, белите медузи. И трептящо тяло сякаш са обвили, с красиво було и прозрачни бузи. Моята любима книга се казва Феята от захарницата. Написана е от Катя Антонова. 4 глава. Разбира се, не можеше да се очаква, че времето ще тече с нормална скорост във фейския свят. Там просто нищо не беше нормално. Всичко изглеждаше странно, звучеше необичайно, а ако се опиташе да намериш някаква логика наоколо, рискуваше да си причиниш сериозно главоболие. Тези 24 часа, които Филип измоли от всесилия, се точеха като 24 дни, което от една страна не беше лошо, тъй като можеше да прекара повече време с Ванилия. Можеше и да разбере повече за живота на феите, ако те, разбира се, бяха в състояние да отговарят нормално. Но както стана ясно, нормалното не беше на почет сред тях. Потър и огнения бокал. Джак Роулинг, 4 част, 1 глава. Къщата на Ридъл.
Жителите на селцето Литъл Хангълтън все още я наричаха къщата на Ридъл, макар че бяха изминали много години, откакто семейство Ридъл бяха живеели в нея. Тя стърчеше на един хълм над селцето с заковани тук-там прозорци с понякоя и друга липсваща керамида от покрива и фасада, гъсто обрасла с брашлян. Някога величествена и просторна господарска къща, единствената на километри наоколо, с течение на времето тя се бе превърнала в занемарена, потурна и необитаема постройка. Всички в селцето бяха единодушни, че старата къща е злокобна. Преди половин век се бе случило нещо странно и ужасно, нещо, което по-възрастните и досега си го припомняха, след като изчерпаха обсъждането на новините и клюките. Историята бе разнищвана толкова пъти и разкрасявана на толкова места, че вече никой не бе сигурен какво точно се е случило тогава. Всяка от версиите обаче започваше по един и същи начин. Преди 50 години, на зазоряване в един прекрасен летен ден, в славното време, когато къщата на Ридъл била все още добре поддържана и внушителна, една прислужница влязла в гостната и открила, че и тримата Ридъл са мъртви. Жената побягнала с писъци надолу по хълма и вдигнала на крак цялото село. Лежат там с широко отворени очи, лед студени, облечени като за вечеря. Извикали полицая и цял Литъл Хангълтън настръхнал от потрес, любопитство и неприкрито вълнение. Захарни мистерии от Таня Волзен. Парчето за рождения ден беше в разгара си. Поп музика, вкусен пунш и цял куп хора. Елина не би могла да си го представи по-хубаво. Още не можеше да повярва, че се е изпълнило голямото й желание. При това, преди да е духнала свещите на тортата. Истинска приятелка. Хей, Елина! Чарли се приближи към нея с широка усмивка. Познай кой спечели. За съжаление, в първия тур на играта на криминални загадки Елина изтегли ролята на жертва, която през цялото време трябваше да седи навън, докато Чарли в качеството на писателка и другите се опитваха да разкрият престъпника. Ти, откри ли кой ме очисти? Представи си, оказа се и у нас, каза Чарли. Елина се ухили. Чарли още носеше лъскавия шал, шапката с перо и карнавалните очи. Като тост. Лиман Франк Баум. Добре се приятелите разбраха, че още приема по един от тях всеки ден. На следващата сутрин Дороти щеше първа да застане пред него. Тя пристъпи смело в кръглата зала и се загледа в трона от зелен мрамор. На него седеше гигантска глава без ръце и крака. Дороти оплашено се вторачи в главата, докато устните не изрекоха: "Аз съм великият и страшен ос. Коя си ти и защо си искала да ме видиш? Аз съм Дороти и дойдох при теб, велики и мощни магиоснико, да те помоля за помощ. Върни ме от дома в Канзас. Ако искаш да ти помогна, трябва да направиш нещо за мен. Убий злата вещица от запада." "Но аз не мога да убия никого. Онова беше нещастен случай. Аз съм момиченце", защитаваше се разплаканата Дороти. "О, можеш и още как. Ти уби злата вещица от изтока и носи сребърните обувки. Не се връщай, докато не изпълниш условието ми, иначе никога няма да се върнеш у дома." Клетата Дороти напусна тронната зала, разочарована и тъжна. Слънчева женитба, българска народна приказка. На край земята и отвън морето, с висока планина гори като огън златният творец на слънцето. Той живее там със своята майка и сестра си, звезда Зорница, брат му Месеца. Има друг сребърен дворец. Слънцето се прибира от дома само за да спи през нощта, защото през деня пътува, за да свети и да топли земята. Една вечер слънцето разказал на майка си, че малко преди да залезе, видяло храбър юнак да води крилатия си кон на водопой. На чешмата до висока крепост се били събрали моми да наливат вода и момите да им напиват менците. Храбрият юнак разиграл коня си и за да се похвали с силата си извикал: "Аз съм побратим на самодивите. Ако поискам, мога да обиколя земята по-бързо от слънцето." Слънцето чуло тези думи и предложил на юнака да се надпреварват. Дунав, тих бял Дунав, тихо лее, струи мътни и студени, малко птиче, песен пее, там на острова зелени, а върбите се навели и оглеждат се в водата. Параходка с лебед бели, бързо плува по седрата. Бъчи дипли си челото,
тих бял Дунав и се чуди, кой го гази по телото и от тиха дрямка буди. На прощаване 1868 година. Не почи, майко, не тъжи, ще стана хази Хайдутин. Хайдутин, майко бунтовник. Та тебе клета оставих, за първо чедо да жалиш, но кълни майко проклинай, та стурска черна прокуда, дето нас млади пропъди, по тази тежка чужбина. Да ходиме да заскитаме, не ми е ли клети недраги, а зная, майко, мил съм ти, че може млад да загина, а хутре като премина, през тиха бяла Дунава, но кажи ми какво да правя, като си ме майко родила, със сърце мъжко юнашко, то сърце майко не трае, да гледа турчинче бесни над башеното ми огнище, там дето аз съм пораснал и първо мляко засукал, там дето лебе хубаво, черни си очи вдигнеше и с онази тиха усмивка скръбно ги сърце впиеше, там дето баща и братя черни чернеят за мене. Ах, маля, майко юнашка, прости ме и вече прощавай. Аз вече пушка наравих и на глава стичам народен. Срещу врагът си безверни. Там аз за мило, за драго. За теб, за баща, за батя. За него ще се заловя. Пък каквото сега покаже и честа майко юнашка. Това беше отказ от напрощаване от Христо Ботев през 1868 година. Приказки за хитър Петър. Торбата с шегите. Българска народна приказка. Малък хитър Петър обичал да се шегува. Един ден на Страдин ходжа срещнал момчето на улицата и го закачил. Петърчо, кажи ми някоя шега. Ще ти кажа, ходжа, но почакай тук. Ще стичам до дома да си взема торбата с шегите. Засмял се Петър, подскочил на куц крак и кривнал в съседната улица. На Страдин ходжа чакал половин час, чакал цял час и се пооглежда откъде ще се зададе момчето. В това време минал един селянин и го попитал. Ходжа, какво чакаш тук? Чакам Петърчо да си донесе торбата с шегите, каза Настрадин. Чакай, щом нямаш работа. Усмихнал се селянинът и побързал да разкаже на другите.